Бай Кънюв влахът избърса големите си мустаци, стана от масата, погладя си корема с две ръце и като му опъна на крак още една чашка червено вино, халцукна два пъти, изтегна се на широкия миндер и рече на жена си. Лале, аз, ефендимис, гаче пак приядох тази вечер. Понеже сте всеко ядене, все така си думаше, жена му го погледна само с едно око и нищо не му рече, а почна да разтрепа масата. Байка ми посегна уж да чете вестника, само го погледна отгоре-отгоре и малките му очички се затворих изведнъж. Устните му се поиздуха, след това се пробиха от към левия му стак и нещо рече тъй силно, че дебелият котара, който дремеше сгушен до рамото му, рипна, стъпи на възглавницата, готов да удари на бяг. Но като се увери, че опасността не е тъй голяма, оттегли се малко по-настрани и се сви пак на кълбо. Стрина лалка, изгледа мъжа си сърдито, остави кърпата, приближи се и като го смушка почна. Хей, сънню, часът е още 7. Какво ще правиш цяла нощ? Я ставай. Стани да иде малко до сестрата, да се поразтъпчем и хем да ги видим какво правят, хем да си поприказваме. Байканю отвори едно око и промърмори през сън. Пак ли от тях? Все от тях. Омръзало ми. Какво има да приказваме? И толкова път, ефендимис. Че какъв път, бе? През три къщи само. Хайде, ставай. Поръчаха ми да иде. Прясно кафе има ли? Торта. Орехова торта. Стани да се подвижим, та да ни се смели храната. Хайде. Байкъню се прозина кисело. Надигна се да стане. Натисна опашката на котарака, който го отраски и разбуди съвсем. Стегна каиша на панталона си на дупката, на която беше, преди да седне да вечеря. Наметна пълтото и двамата тлъсти, валчести, закрачиха из пустата вече улица. Бял прах сякаш беше паднал по покривите и къщите напомниха на воденици. Тънък хлад щипеше и месецът висеше във въздуха синкав като резен от зелен пъпеш. Като стигнаха до портата, стрина лалка се понаведе, бръкна в една дупка, взе ключа, отвори и влязоха. Сестра е по-млада и по-дебела, ги посрещна на стълбата с зварена царевица в ръка. Коджа Иван, мъжът ти, лежеше като грамаден сом на дивана до печката и само махна с ръка да ги поздрави, без да стане. Той беше по чорапи и с разкопчана жилетка. До главата му имаше чиния с оглозгани кочани. Седнете, заподканя сестра. Вие поне сте си наши. Ха, баткъню, крутни се тук, на плетения стол. Пък, ако ти стягат обувките, и суй ги. Аз ще ти турна възглавнички под краката. То, едно време ви казвам, не смей човек, но са си да покаже навън. Седни како, настани се на миндерчето. Какво си се примъдрила? Ха така. Ха, подигни се, качи си краката горе. Облегни се. Тъй, удобно ти. Разшета се домакинята, настани гостите, отряза от тортата, свари прясно кафе, хапнаха си, пинаха си, помъчиха се да поведат разговор за той и за онуй, но думите постепенно заредяха с прозевки. Пръв заспа Коджа Иван. Като си напече издутите крака и отпусна пак каиша, захърка и Бай Кънюв след него. След тях заклюма стрина лалка на миндера. Сестра ги погледа, прозина се широко и като се намести до нея, задряма и тя. Печката бумтеше весело и мека приятна топлина, смесена с мирис на прясно кафе и варена царевица, се носеше из стаята. 4 грамадни тела, като 4 вълнарски чувала, лежаха отпуснати, хъркащи и свирещи някаква варварска мелодия. Голямата газена лампа осветяваше тържествено от камината тия странни вързопи, които ту се издуваха, то ритмично спадаха. Цък-цък, силеше се да заглуши хърканията им стария часовник от камината.
Цък-цък, цък-цък. Но где си е за това? Най-после задушен от топлина и застоял въздух, той изхърка крипливо, закашля се и след това отсечено удари едно след друго. 12. Е, Боже, то станало сред нощма. Първа се събуди стрина Лалка, като търкаше очи. Абе, Каню, какво сме направили? Хубава работа, хубави гости. Я стави да си ходим. Бай Каню ококори пак само едното око, после двете. Погледна часовника, стана бавно, наметна се и като залиташе към вратата промърмори. Аз, ефенди мис, ти думах, а ти на, като рече гости та гости. И като изви глава, махна с ръка и добави: С Богом, баджанак! С Богом, с Богом! Обади се лежешком бълдъзата. Пак се повядайте! Конча Иван хъркаше главоломно на дивана и нема време да им отговори.